Почнах, като почнах да гледам, той беше свършил това сезон. Първо гледах втори и после трябваше да се запозная с първи. И почнах от финалната битка. Да. И без да ги познавам тримата, гледам някакъв Херкулес. Верско Пачал. Вика там. Много ми направи впечатление. Някакъв друг огромна буца и един някакъв по-дребен. Ти между тях изглеждаш по-дребен. И аз почнах да залагам. Вика ми Веско ще е първи, добри и втори. И тогава още ми направи впечатление ти, защото не знаех какво се случва. Да. И после превъртях го към чай, почвам от начало. Да. И така лека по лека ми стана много любим. И да, много тежка битка. Първо сигнал на лето, още така. За тях е по-силово, да. За тебе е по-трудно. Да. Така ами реално, нали, защото хората винаги си казват, ей, тази битка дали е нагласена, 100% са е нагласили, нали, дали са предимство на този и на онзи. И реално, нали, в тази битка, която е супер тежко физическа, нали, и те са по 120, значи по 130 кила ли са, по 120 ли са, те са много здрави мъже. Много големи бича. Да, пък аз съм 85 кила. И нали се сещаш, че тия кубове, примерно те бяха по 80 кила. Веригата в максимум, когато я разпънеш, достига 140 кила. Съндъците, дед ги обръщаш, са по 100 кила. И реално, ако се иска да му прецакват, аз съм бил човека, който нали, е бил нали, най-прецакания в случая. Но аз съм казал, отказване, умиране има, отказване няма. И се бориш до край, това е и вече каквото стане. Да, много добре тъпото, е, че, тъпото е, че хората видяха невярната истинност, т.е. така се извъртяха нещата, че останаха с впечатление, че добри ме побеждава. Да, той ме победи в този даден момент, но има много така едни моменти назад, в където той винаги е бил безгласна буква. И хората си казват, ама няма как някой, който минава между капките, нали, да вземе наградата и да стигне до финала. Ами искам да ви кажа, че в първия сезон един човек, който беше Бушон, който не представляваше заплаха за никой, просто в дадения момент му нали, имаше малка доза късмет и в този момент се получи така, че все едно той беше големия. Точно тази седмица. Печели, предположение, че той има всичко на всичко. Две-три битки, едни греди дърпа, едно въже държа и едни тухлички на този финал. И няма елиминационно, не? Няма. Той не е само в първи сезон, това е. Искам да ви кажа, ако имах възможност да върна времето, щях да прата Добрин и Веско Панчев, за да може Веско Панчев да го изпрати Добрин. Да си ходи. Да. Да. И нямаше да ме яд, ако отпадна от Пламен или от Веско. Просто отпаднах, за мен, аз не искам да го обиждам, но той нито е достоен, нито е комплексен, нито той мисълта му тя не върви, тя не е последователна. Той е много накъсан. Според мен, даже ако има някакви хора, където са го гледали, той просто е трагично комичен. Разбирате, той е просто като една карикатура. И това не мога да е шампион. Това не мога да е хората, с които те се оприличават. Значи какво, ние се оприличаваме с карикатури в случая. Малко, както и да е. Ма реално ти не си отпаднал. Да. Не съм чувал за тебе играта е приключи. Да. Тази фраза никога не съм е чувал. За тебе битката приключи, тази фраза нали, не съм е чувал. За което съм парадоксално, щастлив. С SMS завърши вашия сезон, което е абсурдно. Да. Ама още не са знаели какво правят. Да, SMS и то моята финална битка върви на друго място. Хората знаят. Аз си го на финалната битка в съда. И така. Технически искаш да ти покажат SMS-те, да знаеш със сигурност, нали така? Да, технически искам да ви покажат SMS-те, които те не ми показаха и оттам стана скандала. Защото аз им казах, че ние не играем за 200 лева, ние играем за 200 хиляди лева за голямата Ultimate Prize, нали, най-голямата телевизионна награда. И след като имаме договор, те трябва да ми покажат резултата, нали, все едно работник, нали, шеф, ти трябва да ми покажеш някакво доказателство, че това е реално. Те не ми го показаха. И се наложи да влеза в друга битка с тях. Тук много добре те разбирам, много е тегаво. Да ти показват големите институции нещо. Аз в кината, като мина Българ по кината, исках да видя всички билети дали са толкова продадени, колкото те ми казват. Да. И трябваше да стигаме до съд заради това, защото неща да ми го покажат. Много добре те разбирам за какво става дума. Да. И се почват хиляди бавенки, уговаранки. Да. Еми там да но се развият нещата добре. Въпреки всичко, аз ще питам този въпрос. Да. Ако има All Stars и ти дадат много пари, защото знам, че няма влезеш без пари, би ли влязал пак да изиграеш тази игра? Ами вижте, аз никога не съм... Аз винаги съм обичал
този формат. Той просто остави трайна следа в моето сърце, в моята душа. Аз никога не съм съжалявал, че съм участвал там. Аз просто... Това е едно от най-хубавите неща в живота, които са ми се случвали. Аз не мразя играта. Аз просто имах спречкане с един от продуцентите. Да, да. И с удоволствие бих влезнал в All Stars, въпреки че нали са ни обтегнати отношения с продукцията, бих влезнал в All Stars, за да тествам и изпитам качествата на всички тези хора, които са стигнали до финала, станали са шампиони. Нека хората видят най-доброто от най-доброто. Нека видят каймака. Нека да видим дали и са истински шампиони, истински гладиатори. Е, това е. All-Stars няма да ги съберат по този начин. Аз съм гледал други All-Stars и никога не са тия хора, деца най-силните. Пак са си различни профили, той си пасва за там. Не, ще има голяма степен от най-силните. Тези, които имат най-проче последователи. Тях ли викат? Има и такива. Просто пак са различни. Както и сега ги събират, те не взимат най-силните хора на кастинг. Смисъл, има много силни, дето не ги взимат. Въпреки всичко има много и най-силни. Половината ще бъдат все кучета от силните. Ема те и в момента половината играчи са супер силни. Да, ама като тренираш да ги умешаш, няма да е много същото. Аз ти гарантирам, че също мога да свалям на баска. Аз казвам, че ще има много силни играчи. Ръкавицата... Ето ти, един чакам, при нас, стига с това вече. Ръкавицата е хвърлена. Точно така. Вито, обаждай се на Юлиан, даваш му 20 бона и влиза в игри на Волята. Аз ще вляза за 18 прилна. За два по-малко. Не, по принцип аз съм казал моята. И влизам да ги ушамара всичките шампиони и да си знаят кой е царя направо. Българите е само един. Само това трябва да запомня. И представя си All Stars пак с SMS накрая. Добро, ще ги зрила, човек. Нищо не говорим. Добре. Не съществува, ако го направя така. Но ако беше, дайте почваме обзора. Добре, да кажем на хората, мисъл, разпитахме го него толкова много, едно, защото той е супер интересен и да. Хората искат да го чуят, и второ, защото тази седмица не се случиха толкова много неща. Да. За начало, при червените нищо почти не се случи. Ние половин час чуехме кой клип да изберем там, защото те няма цяла седмица в непобедимите, там абсолютно нищо няма. Да, много ще е кратко. Ми давай, пускай ги да ги гледаме. Пускаме да набързо червените. Малко любов. За съжаление, това беше. Няма много какво да се промени. Сутринта ще трябва да стана с мисълта да гледам клипче от нея и да... Не мога. Не мога да се събера. Едва се държам да не изрина. Мене го съм изекта. Грам не съм очакал. Да, би трябвало.